Сериозно ли? О, абсолютно да. Даже отпуска съм си пуснал за тогава. Бро. Само виж. Какво да стане така ти покажем курниците? Че как? Докато има още бензин, беше. Каква бащарка беше. Аз на Търговище ударих и там със седи съм. Те? Ти беше ли? Не, там не бях. Де ли? На Търговище не можах. Нищо няма. Ами сега колегата. Човека как се оборудвал. Човека с големия гимбал, аз съм тръгнал тук с той миниатюрното. Другото аз ще да питам какви фотоапарата, внесъл с DSLR фотоапарат, той са гледален и малко или много са може да догоня големите фотографии, ама DSLR в днешно време няма. Няма. Аз го взе като за начинаеш, защото още се уча, ама гледам, че почна да понапредвам за доста в работите. Да, ти щом гимбала си взел, значи работа е сериозна. Просто по-скоро може да пробваш първо с някоя лища. Имаме една, ама ето за тъмня, по-светено, нали ми намаля. Тоест така като гледаш, че всичко направим малко по-тъмно, нали? Да. Ама доведеш да трябва да го изписам по програма, да се нагадам с цветите на станите и ще да го размалира. Да се наслагам. Енди филта? Да, после ти успя да го изтаска по програма.
тия салче. Много нагли човек, ще вам босим тук радеш. Не бе, следващия. Ей тук при един аудист. Я тук. Брат, Как си след нощта? мъртъв. Какво ще направи? Нищо. Кой ти? Да питам, как може от всички тук събрани ти да се вземеш най-незабележителното Ауди? Случва се, всеки според възможност. Търсим бояджия за него. Де да знам, човек, черно, не мога да възприема. Не, има цвят, его. Сиви огледала, купешки. От 8 часа ставам, брат. От 8 часа се будя. Готово е? Нищо. Кюфтевалната машина. Няма хубави боячи. Вярно е. Няма хубави бояджи. Францути. Че спинкаш, аз какво да кажа? Какво е? Какво душиш, бе? Къпал съм се, бе. Миришиш на LPP. Как те мириш на LPP, бе? Его най-голям фотограф. Кое? Как бе? Го човека с филтър NG, тълни, Гледай, сериозна работа. Аз съм тук да позираме, брат. Какво фарче да си носа? Най-скъпия селфи стик, разбираш? Господи, една фактурка да ви прача, искаш ли? Какво? Една фактурка да ви прача, искаш ли? За? Дава ли тук? Може да се Какво? споразумеем. Харесаха ли снимки? Да, много добре бяха. Добре, сега ще имам по-хубави. Тъй ли? Да. Супер. Ще ги очаквам. Не, госпожата, какво става, бе? Нищо. Где си? Принцесо моя. Мара, бе, Адрес? как сме? Нищо, ползваме най-скъпия селфи стик тук, брат. Теле, Да, как? Ето тук са още роби. Какво става? добър ден. Здравейте. Майто. Какво става? Кой ти е? Хелч? Оле, че ме не снимаш, бе, човек. Как са с Хелче? Ти на колко години си? Ти не минали от 18, бе? Да, бе. Почва е нещо сериозно. Полезно е, бе. Само хора внасящи респект. Какво става? Чакай да го изреда тук на опашката. Ти каква е тази брада, бе? Ти почти намъсиш за мясо, бе. Ти как, бе? Какво става, майче? Сега мисля са места при вас, може? Да, ще мисля. Ние просто правим една обиколка и ще се върне пак. Кое е? Разбира се. Как? Де да знаем, може да имаш нещо против такса, нещо. Такса за Само, бе, вредни емисии. Аз съм отслабнал, знаеш къде съм пилот, Такса вредни емисии към неговата кола. Абсолютно да.
към твоята за на колодан приказва. Неговата е бензинова. Твоята дизел ли беше? Да. Какво се мъчи тогава? Мръсни дизели, човек. Аудито да не биде на... Ама аудито знаеш какво е? Тройка нафта самолет. Стес. Едно 9-1 не си карал пак ти. Състои мляко верия да изчезваш. Да кажа, това е работна кола, помляна. Сега изкарах от калищата. И позорче. Най-голям маслояд тук. Дизела, дето гори също толкова масло. Една истинска кола. И семейния комби мобил. Топ играч. Ще да намерим собственика на най-балната пета серия. То са, майче? Как е? Била ми. Само ти кажа, Гошо, тъпо ми. Какво става, как си? Била ми. Я сега кажи, какво прави по той BMW, че те я гарми? Оф, ти влогър е станал, бе, човек. Не съм станал влогър, да снимам ти фитнес джърнито, брат. Кажи сега, Че забравих. Аз стана преди 20 минути. Аз като съм след 2 нощни смени, съм станал от 2 часа ставам. Какво прави сега по BMW, я кажи? Не съм правил нищо като ремонт. Само една рейка. Абе аз не ти говоря ремонт, брат. Тунинг ли, бе? Тунинг ти говоря, някакви нормални работи, кой ти говори за ремонти. Емеджита, HP-та. Чай, то камерата трябва да гледам, тебе трябва да гледам. Не гледаш, защото съм по-симпатичен, брат. Тя камерата пари струва, аз струвам повече. Дете ти към HP-та, Те. емеджита, цяла генерация с клапи, отворен интейк. Друго май няма, помпа от Супра. Помпа от Супра. Да, и спортни кабини съм сила. За семейния седан. Бахмал. Лоскаш ли? Лоскаш. Куда правя? Минаваш през мивки, брат. Чакай, соря чувата, че много ми се спинка. Аз пикацата. Че тя кара от толкова дали, че... Че им ще ми от Да, значи минаваш през 3 мивки. Аз минах през мивка, но Михе пак докато дойде тук, пак са отцапа, брат. Кога да направим? Фърля. Те ли? Да. Ще фърлям твоето ауди, като гледам, много ще ти почна да има. Не, то семейния автомобил трябва да... Жената мисли за мен, аз съм ви казал, боскай, че да мога да има за мен да боска правя. тя. Ама то какво да боска? Ти панели сменяш ли? И ще ги сменим, не е Ще сменя, не е проблем. Се учиш на моята кола, тъй ли? Да. Толкова с години ставаш на моята кола ще се Тест. учиш. Някъде трябва да почне.
Я сега, коя кола ви хареса най-много за сега? Моята. Твоята? Няма. Добре. Момичето търси една RS6, защото обещава да е семейна. Първо да сменя голфа и тогава. Да. Човек, трябва да има една сигурна кола. По-сигурно нищо от голфа няма. Разбираш какво с таксита ли ще обикаляш? Да изкарам това някой лев. Госпожи, коя кола ви харесва за сега най-много? Моя Леон. Твоя ли? Между другото много си гласна. Има керамичка. Керамичка. Аз да се постъпли малко рент, ще отим да умием аудито и ще го намаля. Да, какво да го мим? Ти видя ли прага? Видях. Тамън Кристиян вика и сега панели ще се учим на твоята кола да сменим. Е на вратата, нали? Ама ще го намажем по Значи, щом си почна... Я тук, щом си почнал да постригваш, искам да ми направиш топкичи като на Пачо. Отивам за машинката. Да лъщи. Добре, няма проблеми, брат. Ако някой да прибере резката, може аз да я карам. Не е проблем. Чай сега. Аз за момент ги бях объркал като паркираха. Ти на кой? Какво объркваш? Какво има да ги бъркаш? Не, да знам, че. Аз от Volkswagen не разбирам, че. От Volkswagen не разбираш. Аз от Wagen не разбирам. От Wagen не разбираш. Гледай там каква хубава Wagen има. С хубавите BMW джанти, човек. Да, с X5. Да. Само като видя Еленов рок, човек на Volkswagen и... Почваш да съм на Ох, майко. Ние... Мамка му работа е топ. Най. Оп. Така да, брат, трябва да изкарва някой лево. Да ме препоръчаш. Ева. Къде трябва да закачам този микрофон? Примерно, как ти пръчката, нали, дед виси. Взема, брат, не се спиш. Его, нали, тук слагаш пръчката. Да, тя тук са... Стърчи с нагоре. Тук са две, тук са три и стърчината и... Да. Примерно, къде ти ауспуха, вземаш ето и микрофончето и го слагаш някъде тук или... Ми алуминиева, брат. Няма значение къде. Въпросът е някакси да го фаниш, ако ще с стиксо да го фаниш. Другия вариант е... Я той. Я отвори багажника. Отваряш багажника и го слагаш някъде, ето няма да лангърка. Примерно ей тук. Ей го закачаме. Сериозно ли стане, бе? Да, ще стане. То ти показва дали са... Да бе. Чай. Никто вярно ли си пуснал обявление за 1500 евро, бе? Аз ти гледах клипа. Чай.
Не за 9500, знаеш за колко беше първоначално? За 11. За 11, брат. И всички го ебаваме, викаме 11 000 лева. Той бил евро. Еми, ти знаеш, моята 60-ка я продал за... И аз, ама, 24 000 даря, ама лева, твоята битурбо тилно Да, и истински 35 фейс, не е реден фейс. Разбирам, и аз той му викам, добре, човек, какви толкова си екстрима, нали? И тя му И той нашия от тези класа иска да ми на G-класата. Я да видим къде е G-класата. Сега ако се ориентирам аз, е там G-класата. Ама... Оставя, масло ли доливате? Не, още не съм стигнал до там. Ама аз викам някой ако тръгне да я краде, защото ти бяга смъкнати джамовите. Няма страшно. Ей там до завоя ще трябва да долива 1 литър масло. Да се изпикаят тук, поне да не серят. Какво прави този артист? Прави настройки. Настройки прави. Че по-своя. Малко. Когато си мечтаеш за едно да се пробва, Да, абсолютно. Да го лъскаш тройка нафта, няма да стане. Мога му слагам турбо тройка нафта. Не можеш, нямаш парите. Аз ли? Да. Аз от бащата знам, че с нафтов парцал са мажи. Нафтата откъде я взех? От Антонио резервара. Капи отдолу по 2-3 капки на... Ама той как те има нафта, бе? Где пари, бе? Магалена му дачи. Магаля. Чакай, защото ще я пращам нафта. Да ти покажа един трик. Дай си ми, бе! Човека си бери. Аз тук да си набера сам. Дай ли цениш за солидото? Маската ми трябва между другото, да. На ония ден бях смъкнал предната броня, що не знам? Да, тама задната им броня и тя черна, брат. Взема малко да я правя черна. Да пуснем дрончето, викам. Горе-долу са понапълни. Добре, че съм го сял тук. Готово. Топ. Селфи. Сега ще се намери съчелитищата по-бързо. Ага. Айде. Take off. Point updated. Landing. Харесва ли ви колата? Запознава с собственика, искате ли? Не, желая. Каква е тази музика? Ба. За твоя дрон какъв беше? Аванта?
Господине, да гасите тази двойка, заповядайте една истинска кола там горе. Какво става, преподаваш ли? Преподавам как са А те, късвачи. виж сега, его. Бъдещия джигит, 3000 лея, 3000 лея. Малко му остава. А? Той с 10 на 40 ли, бе? 5 на 40? Ей! Чакай! Я лодка сега. Значи, чакай сега. Толкова пари наляво тази кола. То спорче е там на хората. Да. Ама, що остави виското, бе? Кристияне, дига ли 100? Да. Не, иди докарай сята, бе. Иди докарай сята да чуят Volkswagenски двигател. Дай твоята да грън. Чекай. Ето. То гарни да твиш. Да, бе, как? Теле? Тамо искам да омахна гарнито. Чай, дай да го режем, да вземем една щилка. Ай. Не се ебавам, брат, но искам да я скорам. Чай, я да я чуем. Проблема е, че дизели не чувам, а пак има. Запалете някой по-така интересен дизел да чуем. Ако има изо. Охо, какво става, бе? А, здрасти. Какво ги снимаш тия си? Абе, де да знам, бе, тук имитираме дейност. Горе-долу. Добре, бе, какво? Занимаваме се, какво да правим? Че да сега бъркам с опета. Да, едното си е лоша среща. Его да го конвертираме, искаш? За кое? Да си купи нормална кола. Абе, ти нормален си. Бензинова. Най-вече на газ. Брат,
Да видя едно бързо БМВ. Какво става? Добър ден. Какво става? Голямо Ами аз те да се включи един път. Най-вече 100 вон. Чай, ти преди не беше за основанче? Да. Да, спомням си сам, че. Че беше стека, гледам. Нали... И ако Филип казва, че ще има нещо, я разкажи на хората какво може да направят. Всеки, който иска в момента може да запали колата да загрее. Ще имаме едно състезание, което е 12 шумна кола. Всеки, който се бори с това, че не е шумна в колата, може да се тръгне. Дали ще е дизел, дали ще е бензин, може. Нали пътни помощ има за всички. Палете ги тия двигатели, нека да загряват. И вие се включвате в формулата, номерче. Добре. Господина Стокла, виждаме. Монов, ти на кой брак си? BMW или Ауди? Ауди! Палете ги тия двигатели! Тия настройки да загреят.
искаш малко да погледнем. Сега ще разкажеш малко от страна. Защо се чува така интересно? Как се чува тия 500 метри? Тия момчета там. Ей! За севтие му дигаш капака на това нещо. По принцип отдолу само го кормят, а? Виж кома. Да. Дай сега ще разкажеш малко от страна. Защо се чува така? Да те е срам. Изложи ни нещо, айде изложи ни. Колата фабрично е 340 коня. Има MHD, което е софтуера, който може да си го правим през телефона. Има HP на кутията. Спортен филтър има. Помпа от Супра, която е по-новото поколение за повечето бит. И цяла генерация с даунпайп. Това е цяло. Спортни боби има, това е... Моно, биеш ли го? Не мога да бия. Никой не мога да бие, моно. Момчето е селян. Айде да се добим от състояние. Който може ли така? Не заграва, да не му чуем гласа. Значи и пеем вече са по-зрителите, така разбирам. Има и това на края на езика. Това плюс огън. Много слаби проблемата. Да, че нещо... Софтуера спира врат гърмежите принципа. Как е толще? Че сега? Що не си имал заряда? И сега турбината моля замести истинските кубици. Може. Помага доста. Помага, обаче при вървежа. Ама трябва по-голяма турбина, принципно, ама малко, защото са ни биелите малко. Аз за звука говоря. Ага. Друго си. Филтърчето как се скаля? Не. Отстрани се чувам много странно врат. Не знам що. От лявата страна. То оттам са ти изпускателите. Къде? От лявата страна. турбината, да. Къде турбината отляво? Да, просто много задиращено. Много съм се чува. Не мога да се обясня. В смисъл на затворен капак не се чува. И автората ще го удари. Петрона група, Силванчо къде да ми подсказва. Силван, как да ела ти си тия автомобили? Колкото джантата че, брат. Заповядайте всички към Викам колкото джантата че. автората на Миласа. Чай го правя, за скопчето. Хайде Силван, няма да ми разкажеш за този Форд Мустанг, ще кажеш за твоето Камаро. Айде, не се срамувай. Все пак търсим и най-добър прекратач, не забравяйте. Заповядайте насам. Идеята на събитието е освен благотворителността за момчето е да се образувате както аз за автомобилите. С който ме познава, знае, че не разбирам от двигатели, не разбирам от механични работи. Тук виждам едно момче. Как се казваш? Мартичо е с кутията, който не е направил твоето дарение, може да направите. За добра кауза сме. Тук сега ще ги намерим. Няма да се карат. Форда ли е? Шевролета ли е? Разкажи първо за Форда. Историята е доста дълга. Аз гледам от 2016-та, беше ми мечта като дете. Нали
30 плюс годишните стигали вече сега държавам тема. 2004 за първи път го пусках на тази генерация 197. Беше ми мечта. 2016 година в Чикаго на 18 години. В момента на 70. 8 години ми беше дейли в Чикаго. После 4 лета на Кейпорт лятна кола. И след това се оженил в Търново, имаме пенсия и това ще е Търново колата. Тя си ме следва. Значи 4,6 ръчка, в момента е 315, дефорсиран беше с чарджер 480 коя беше. Дефорсиране в момента, защото за нас пътища според мен е малко. Опитвам се да съм по-кротък, както имам дете и така. Докарам сигурно дъжд на вятър, когато има време на някакви ден, уикенда и така. Това е общо. Алкохол и автомобил. Звук има ли? Скромно от сърце. Айде да чуем. Пак търсим най-добър прекъсвач. Като мен, това програма работа на избиратели, това е Велосмарт. Така, Велото. Кой друг да провокираме? Дизел има ли? Дизел вегачка има ли? Виждал съм, ма няма. Дизел вегачка търси. Няма. Няма дизел вегачка. В момента има един филтър, има лейкуна, разпънка и кой знае какво е интересно. Повече се организира към спортно в момента. Добре, продължавам с търса дизел вегачка. Е60 дизел вегачка, регистрация, моля, търси. Е60, бялото ли? 0102. Или? Друго ли? Хайде, придвижваме се нататък към МКС-ката, по-близко до тонконите. 0102, там ли си? Там е. Ага, силото. Заповядайте да видим, това Е60 беше? Скажете ми. Малкия космос или големия? Малкия космос. Малкия космос казва. Има ли друга батерия за микрофона? Всеки червена. Сега нека да дигне малко градуса. Тук виждам някакви лепенки, Drag Race Сливен, 2 поредни години може би, 20, 13 номер. Подскажете ми, кой си ти? Ето, здравей, представи се, обади се към хората, които ти виждат колата и разкажи къде си ходил, какво си правил, що си сложил тия лепенки, дизел вегачка има ли и по-добър ли си от Амонов аудито? Голямата турбина е двойни хибрид, малката е рециклирана, интейк и кутията е препаяна към кейсмиста, даунфлайт, резидиран двигател, интеркулер гром и това. Индекс 13 за неграмотните като мен. Пак да напомня, но индекс 13, около 400 коня, град Сливен. Има ли звукове? Да чуем. Някой прави ли списък или антограм, който би бил? Добре. Да не излезе. Пуши като стара печка. Няма, питам Рио себе дали замърсяваш природата. Влиза всичко, зелените коли, електрически, не замърсява изобщо. Ще дойдем отпрени с Теслата 1000 кони. Момчето ще разкаже нещо. Айде да видим, щом дава става газ, нещо да предизвикаш. Разкажи кой си, какво правиш, това ти е колата, с какво занимаваш, т.е. какво си купил по колата. И ще се към хората.
Lampa preta, видел? Горка, има леки дръг, който се изисква. Ръчка, квадро, това се направи. Скоро, там моля да погледнете. Има ли друг еле? Давай! Само докато той подгрева въздух, вдига масло и там, каквото му се вика. Ще има дрифт такси, който си пожелае. Двама шофьора ще си дадат. Сега 5 Доколкото си спомням, това е високия клас на свят. Дигай доста пак, дигай. И ела да ни разкажеш малко повече, ако ти е по-удобно отвътре. Разгуби са колата, човек! Така е. Който не познава половина, не трябва да пипа, но иска живото предаване. Дай ни да опашка. А София, колко всички безпътно. Всички безпътно. Никой не е на изпътата. Айде, няма да му кажа гласа. Ти едно време като караш такъв... Бартер! Бартер! Къде го отивам? Едно пашка. Изхода, аз ще дам пашка. Тръжкай капака, то няма да иде, бе. Тръжкай. Ето тук виж друг американски автомобил. Мечтам всичко. Поддържан. 20 лева. Тело много добре знае колко ме поддръжка. Пежо едно и Ами супер, доволен съм. Беше ми неща от малък. Сбърнах сега. Давах, че ще е много по-скъпо отколкото е. На колко години е сбърна? На 20? Айде, една. Какво да кажа за колата, има какво да се прави в нея. Скоро цялостно боядисане, скоро са пети и генерация. Има какво да се прави, но какви са за тези туристи за това. Газова? Газова ще слагаш ли? Не. Що? Сложиш газ на американските колата, били гонили от куловете, така разправят. Принцип върви повече на газ. Да, ама. Защото е суха и изгаря всичко. Така, напомням, че има дрифт такси, който пожелае. Че аз загрея малко. Какво загрява, че? Не. Само кройката. Само да подсигай на колата. Това не какво става? Да загрея малко, бе. Това се чу, че работи. Ти са. Той е 1,6. Разкажи защо е тихо това. Ще ми каза за двигател, за коне. Двигател 62, 405 коня заводски, сега колко са останали, не знам. Важното е магарето за лана. Важно е магарето за лана. Така, добре, кой е предизвикан на това? Едно ауди, кой беше? Да, ето гледам сега. Закарай едно. На 200 км. Сега май месец. Бавно ли загрява или просто нещо не работи? Бавно ли загрява или нещо не работи като хората? Много бавно. Голям мотор, голям мотор. Айде ги загрява, айде. Ама да чакаме следващото. То се чува повече отпред, колкото отзад, бе. Ето! Първи му регенерацията да направи капак. Добре, айде подскажете ми за някоя друга интересна кола. Аз не ви познавам, не знам кой какво е правил. Тук виждам едно черно ауди от търговище. 4 единици, кое е? 4 единици търговище. Аз ли, че се подаваш? Айде, нещо си правил. Само по хидната ти усмивка мога да позная.
Добре, така ще разкажеш. И ти какво почна за да оживи самите много лъжите? Запали този звяр, живо капака да видим и ще ни разкажеш повече за Апел, култура, година, пейси, играчи. Това е много интересно. Дай сега ще разкажеш. Представи какво ще следите и не хвана повече информация. Само Троян, колата е 1,5 метан, съща, не е моя собствена колата, цялостен е с пакети и всичко си е за водопълнение. Само с спортна кола, видим си ресурси мъжки, препански мотор, нещо. Добре, скакаме да пикаш, така ли? Ще пикаш нещо? Не. Добре, подпилете ли някой друг? Друго това ги кой? Ами, пипано ли? Пак е мое. Ама, пипано ли? Дай не му не. Как се крие и се прави на дявол? Абе всичките ли такива, да се правите? Дай запали ли? Има ли звук? Няма. Да бъда. Напомням, че се събрали с Ники. Има нужда от само пари. Куда ви правя така? Не го предпоема. Не се го прави. Сложно е. Сложно, що? Става по-интересно. Давай, покажи на тия хора, за това са събрали. Няма да се криете, така се мотивирате да мога да правите повече, да отговорите, но пак направим за безопасността. Я погледнете на изток. Там да се знае. Пакът на моя форс, включително отпред се отваря с изключалка. Да не бега ги направо. Кажи ми тук какво имаме. Ти сега е? Двойка бензин, без всички изкончите. Не намаля резервуара. То си юта, ти ли си това ли си е къп? Аз съм слаб. Имаш ли подобрение? Не. Аз съм ще работа. Добре. Кой друг да скачим? Някой от горите редици има ли? Мисли ли? Хайде, Ивана, ще ми скажи кой да кача. Кой? БМВ-то поделение Голф с регистрация 9400. Този много дълго време да играе най футболски. Който от 23 см. Георги? Добре, значи отиваме на... Ферари ще идва. Ого. Кой ти къде нещо повече да плаче, че е марката. Софтуер на кутията е втора, близо на 200 горе. Съм я мерил. Той е правил на това. Я карам сега и не мъря да Точно така, карайте ги тия коли, показвайте ги. Има много деца само селата съвета. Няма да се виждат целата еля. Айде да видим къде му Ферари. Някой да обичане да
Що не дойде с електричката, бе? Здрасти, Гомче. А? Викам, що не дойде с електричката? Моят човек ела тук те събиране, ако има камарика да го. Е. Много добре. Аз съм човек, който не разбира много от коли. Ще ми видиш ли като ходя да видим колата? Аз отзад се возя в тая смет и е хора се возя двигатели. Разкажи нещо повече за теб. Да има шампионат. Българския си шампионат, първият ще на 22-24 май, град Павликени ще имаме шампионат. Така е, план не се слагат и тачки. Някакви играем. Пампа и си предлагаме, който иска да ми се обади. Всички могат да дойдат много сега на линията, да видите.
Какво падна? Най-малко му падна на раздупката. Не е проблем. Да. Знаеш какво ще направи сега? Прибирам се, пускаме емулатора и почвам нъфа двойката, брат. О, чакай, жената ми купи PlayStation първо. Жената, знам, че ще го гледаш. Ей го, той каза, PlayStation. Най-скъпото BMW, номера му са види. Тодор Ганчев, дами и господа. Какво става, бе? Как се? Господине? Ти сега последно с каква кола си, брат? Аз съм с О, чакай. Баджа, майко. Туриста тук ли е? Браво, бе! Ама изневери на марката. Да. 11 години верен вагачия. Не може цял живот страдание, нали знаеш? Живота почва като се продаде вага. Сега от другия заклет BMW, сега колата... Моята е малко по-скъпа, брат. Вечно твоя, ви кажа. Моята, ако я пускам на 15 поне. Никола, ако Еврака? Да. Гледал си Никола, право. ако е на 11, аз съм на 15. Поне. Какво става, бе? Какво не можа да се разбрат неща? Тук е твоята работа, брат. Тук е вече твоята работа. Да, бе, дявам си, че... Ти къде отиди на другия край, бе? Къде, бе? Извинявай, брат, аз къде ги разбирам, аз съм... Търсим компресия, винаги търсим компресия, брат.
OnlyFans, нали? После ще ми ги пратиш за OnlyFans. Не, че как го? Няма направиш се на дърве. Малко. То ще насимка да мога да ми измиеш с фотошопа. Да. Фотошопа 30 евро, брат. Даже не смея да го плащам, разбираш? Скъпо вече. Всичко скъпо. Слушаме. Много благодаря, господин. Моля. На апаратиците. То той ще го сложил календара, бе. На края на годината ще скараме ни календара, бе. Ей! Ба, много хубаво, че сме в апарата, брат. Той се разструва колко тебе. Да. Клики снимки прави. Ще ги бутнем, бе. Ей, тази поконка. Айде да се излитаме. Ще ги направим, ще ги бутнем. И аз те обичам. Кой ще черпи? Кой ще черпи? Кой те е? Грамота? Браво. 0 до 100, да. Майко. Мане. Нашия Колю и той взе наградка. Ей, само да кажа, майка ти може да не се гордее с тебе, но аз се гордея с тебе. Най-тихото момче за какво спечели награда? Второ място за най-голямата бегачка. Най-голямата бегачка? Да. Майко! Трябваше да участвам. Трябваше. 100, да. Трябва да. Срам ма биш. Все на хубавите неща съм на работа. Някак. Бегачка. Какво взе? Първо?